Преди повече от 4 години ми се отвори по време на медитация цяла система от числа и кодове, лечебни кодове. Трябваха ми няколко години, за да мога да приема цялата информация и да мога да я анализирам и да направя една система от всички тези лечебни кодове. Днес мога да кажа, че тези лечебни кодове са една много силна енергийна система, чрез които влизаме в различни енергийни състояния. Един от лечебните кодове е заземяване, връщане тук и сега в настоящето. Искам да го активирам този код специално за всички вас, всички мои последователи. Не съм много, но съм ви много благодарна, че ме следвате и ще съм ви също много благодарна, ако споделите това видео, да бъде в полза на всички хора, които имат нужда точно от тази енергия, която сега в момента искам да активирам специално за всички вас. С много любов и благодарност на Вселената, на това, което ми се даде като енергийна система. Искам да затворите очи, да няма кръстосани ръце и крака, за да може енергията да влиза в нашето енергийно поле. Разбира се, ако имате енергиен блокаж, тази енергия ще ви помогне да се върнете тук и сега в настоящето. Кога блокира нашата енергия? Когато сме заседнали някъде в някоя ситуация, някоя болка, тъга или в някоя лоялна програма от родовата система, и чрез този код, който сега ще активирам, вие ще се върнете тук и сега в настоящето. И така, мили хора, настанете се удобно, да няма кръстосани ръце и крака, гръбнака да е изправен. Може да затворите очи и да отпуснете врата, раменете, отпускате и гръбнака, таза, отпускаме и бедрата, коленете, отпускаме и пръстците и си визуализирайте как от вашите ходила пускате дълбоки светещи корени и се свързвате с кристално чистата енергия на Майка Земя, с най-високата вибрация. Вдишваме и издишваме. И аз призовавам висшите сили на светлината, висшите същества на светлината, ангели и архангели, да бъдат с нас. Призовавам своята душа и своите духовни водачи и помощници. Призовавам и вашите души, и нека всички ние бъдем чисто съзнание. И аз призовавам Архангел Метатрон да отвори за всички нас енергийна сфера и се визуализирайте, все едно сте ме хванали за ръка и влизате в тази енергийна сфера. И започваме да се изкачваме на 3 нива. Първо, второ, трето ниво. И аз отварям системата и с десният крак влизаме вътре в енергийната система, лечебните кодове. И днес, тук и сега, активирам земна закотвеност. Вдишвайте и издишвайте. Дланите на ръцете да са отворени. Може да ги поставите върху вашите бедра. И енергията започва да ви връща и да ви центрира.
Вдишвайте и издишвайте. Все едно започвате да се събирате. Такова е усещането. Може да усетите енергията във вашите ръце. От цялото тяло всеки усеща по различен начин енергията. Важното е да се отпуснете и да останете в това състояние. Няколко минутки. Вдишвайте и издишвайте. И повтаряте след мен: аз днес, тук и сега, си разрешавам и си позволявам да се върна в настоящето. На всички болки, страдания, отчаяния им давам място. Аз признавам и приемам всички тези в моят род и в моите реинкарнации, които са страдали и са изгубили връзка с себе си. Приемам и признавам всички болки, отчаяния, загуби, предателства, неизживяна любов и им давам място. И си разрешавам и позволявам да се върна тук и сега в настоящето, за моето най-висше благо и добро. Правим още няколко вдишвания и издишвания. И си визуализирате пак, все едно ме хващате за ръка. И влизаме обратно в сферата, която Архангел Метатрон отвори за нас. Излизаме от системата. Трето, второ, първо ниво. Излизаме от сферата и си кажете: Велика Майко Земя, заземи ме и ме върни тук и сега в настоящето. Ще се радвам да споделите дали сте усетили енергията. Благодаря ви.